Продължаваме с награждаване на топка. На първо място е Йоана Николаева Чар ДПС. На второ място Стефани Кирякова Черноморец. На трето място Галатея Герова Тракия Елит. На четвърто място Полина Иванова Черноморец. На пето място Натали Маринова Академик. Още една състезателка на пето място Габриела Бахчевалова Чар ДПС. И още една състезателка на пето място Анна Шивачева Левски Витоша. На осма позиция Деница Стефанова Импала. Награждава госпожа Русина Танасова, генерален менеджер на Българска федерация по художествена гимнастика и референтен съдия на турнира.